Então, agora. Най-после вече можем да започнем. Както знаете, днес ще имаме виртуална визита на Европейския център за ядрени изследвания. Нашия екип в ЦЕРН вече е готов да започне предаване. Ще има възможност да бъдат зададени въпроси. Ние имахме обявен конкурс за въпроси, селектирахме една част от тях, така че ще ги зададем на подходящите хора. Ако има някакъв проблем, аз съм тук, мога също да отговарям, така че Зори, хайде ти започвай. Благодаря много. Здравейте на всички. Много се радвам да ви видя и отново да ви поздравя от ЦЕРН и специално аз се намирам в залата за управление на всички ускорители, което можем да кажем, че е сърцето или дори мозъкът на ЦЕРН. Но първо искам да ви представя директора за научно-изследователската дейност и компютинга на ЦЕРН. So I would like to introduce Professor Joachim Nich. Той е физик в областта на физиката на елементарните частици и е бил директор по научно-изследователската дейност в немската лаборатория DAISY, преди да стане директор в ЦЕРН. Йоахим е експерт както в областта на физиката на електрослабите взаимодействия, така и по разработване на детектори и ядронни колайдери и има дългогодишен опит в управлението на научните изследвания. So please, Professor Mnich, the floor is yours. Yeah, hello everybody. I hope you can hear me here. My greetings from Geneva, from CERN, to Sofia, to all the participants at the Science Festival in Sofia. I'm very happy to be with you today, and I'm also very happy that you have included CERN, the biggest laboratory for particle physics in the world, in your program, and I wish you a very good virtual visit to CERN this morning. Thank you. So thank you very much. As Leander mentioned, there were questions submitted by students, and we would like to ask you several of those, if you agree. With pleasure. Thank you. So we will start with a question from Theodore, who asked, what are the next main stages or targets in the scientific research activities of CERN, looking at the years ahead? Yeah, what we are planning to do in the next years is to study, for instance, the Higgs particle, which has been discovered here 11 years ago. It's a very mysterious particle, but it's also a very important. We also try to shed light on the mystery of dark matter. For instance, dark matter is five times more abundant in the universe as the ordinary matter that you consist of, that I consist of, everything around us is consisting of this ordinary matter. And in order to do that, we are planning to improve both the big accelerator, the so-called Large Hadron Collider, which will be introduced later today, certainly, as well as the detectors, for instance, the CMS detector, where you will again learn a bit more about that. That what we try to do is to increase the collision rate. We are colliding protons on protons at the highest energy achievable here today. And we want to increase the collision rate with the aim of studying the Higgs particle in more detail, with more precision, but also to try to get access to processes which are very rare and which we haven't observed yet. For instance, dark matter. So thank you very much. We have a second question for you, which was sent by Lilia Borisova. And the question is, which is the most interesting discovery which you did, and what is its contribution towards the life of the ordinary people? Yeah, thank you for this very interesting question. I think without any doubt, I mentioned it already, the discovery of the Higgs particle 11 years ago here at CERN was certainly the most important discovery to which I could participate a little bit as member of one of the experiments.
Now, you are asking for the contribution to the daily life of people. Now, first of all, I think there is a direct contribution to the daily life of people that is the technologies that we had to develop in order to make this discovery. This technology developments of particle accelerators, which are now used, for instance, in medicine, particle detectors as well. Many of our developments are today used for medical purposes, computing and others. Now, if you ask me what the Higgs particle itself, the discovery of this mysterious particle is, why this is important for daily life, it's a difficult question. And I would say, ask me again in 50 or 100 years, and I will be able probably to answer this more precisely. But let me try to answer it with another discovery, which took place more than 100 years ago now. It was the discovery of general relativity by a famous scientist, which you certainly have heard already, Albert Einstein. When he did the discovery, he was not sure that he would ever be proven right or wrong by experiments because of the very remote and very tiny effects that he predicted. Today, you are using Einstein's formula probably every day. It's the GPS system in cars, for instance, which rely on Einstein's formula. And I'm pretty sure that Einstein 100 years ago did not think about that. Thank you very much. That was really an interesting connection with the discoveries of Einstein. And a last question, if you permit us, which was sent by Ioana Radoiska. Could you please tell us a little bit more about the antimatter research which CERN carries out? Oh, yeah, that's also a very exciting science project that we are pursuing here. So CERN is the only place on Earth where we can produce antimatter. That means anti-atoms. The most simple one, admittingly, that is anti-hydrogen. So we are able to produce anti-protons, and we are able to produce anti-electrons, positrons are they often called, and we can make, we can combine them to make an anti-hydrogen atom. Now, with this anti-hydrogen atom, you can do many very interesting studies. You can do a very precise studies here at CERN, for instance, comparing anti-hydrogen to hydrogen, antimatter to matter, to find out hopefully or potentially very tiny differences, which at the end of the day might be able to explain why we can exist at all. One of the exciting results, which I'm really eagerly waiting for, is an experiment that is pursued here to try to find out if antimatter behaves like ordinary matter in the gravitational field of the Earth. So would antimatter also fall down if you just let it fall? We'll see. I am hoping to get the answer to this question very soon by the experiments that we are performing here. Thank you. Thank you so much for answering those questions. And thank you very much for connecting to this live virtual visit of CERN. We are so happy that we have you here. So now we will... Thank you and goodbye. Goodbye. Now we'll continue with a very brief small presentation. Сега ще продължим с много бърза, кратка презентация, която ще направя, за да ви обясня за някои от основните мисии на ЦЕРН и какво ЦЕРН всъщност прави като организация. Надявам се да може да видите екрана ми. Виждате слайдовете. Само дай full screen. Така. Ето, това е една много хубава снимка от въздуха, на която виждате
с очертанията на нашите ускорители. Ние имаме каскада от ускорители, с които работим, но какво друго виждате на снимката? Това е всъщност Женевското езеро. Около Женева се намираме и границата между Швейцария и Франция. И отзад, за виждате в дъното, това са Алпите. Така че с тази хубава гледка ще започнем, за да ви представя мисиите на ЦЕРН. Разбира се, първата мисия на ЦЕРН, това са фундаментални научни изследвания. От друга страна, на базата на тези фундаментални научни изследвания, има множество технологии и иновации, които сме разработили и които ние използваме всеки ден в нашия живот. Само да си помислим, World Wide Web, това, тази технология, която всеки един от нас използва всеки един ден, всеки ден, е разработена в ЦЕРН в края на 80-те години. Като трета основна мисия, ЦЕРН има обучение и сътрудничество. Ще се убедите, че в ЦЕРН имаме множество националности, които си сътрудничат. Но как започва всичко? ЦЕРН е създаден като организация през 1954 година за изследвания за мирни цели в областта на физиката. От 12 европейски държави по това време в околността на Женева е поставена организацията и следващата година ние ще честваме 70 годишнината на ЦЕРН. Като името ЦЕРН в началото е абревиатура, която идва от Conseil Européen pour la Recherche Nucléaire. С течение на времето, близо 70 години, днес, в ден днешен, ЦЕРН разполага с най-големият комплекс от ускорители в света и е най-голямата организация за изследвания в областта на физиката на елементарните частици в света. България става 20-та страна членка на ЦЕРН, като това се случва през 1999 година, когато конвенцията за членство в ЦЕРН е ратифицирана от българския парламент и е предадена на ЮНЕСКО. Като на 113-та сесия на Съвета за управление на ЦЕРН, българското знаме е издигнато до знамената на останалите страни членки на ЦЕРН. В момента ЦЕРН има 23 страни членки, имаме 10 асоциирани страни членки, страни, които имат така нареченото наблюдателско място в ЦЕРН. И освен това, ЦЕРН си сътрудничи с множество други университети и научно-изследователски звена по цялото земно кълбо. Като това прави общност около 17 000 човека, които си сътрудничат за експериментите в ЦЕРН. И ако поставим картата на земното кълбо, ще видим, че остават много малко бели петна, места, където ЦЕРН няма директно сътрудничество с учени от тези страни. Казахме набързо мисиите на ЦЕРН, нека да погледнем малко в повече детайли. Първата – научни фундаментални изследвания. Ние искаме да разширим границите на нашето познание. Има много отговори, въпроси, на които не сме дали отговор все още. Какви са тайните на големия взрив? Как е изглеждала материята в първите моменти от съществуването на Вселената? Или от какво е изградена 96% от нашата Вселена? Разработваме множество технологии за ускорители, за детектори и те намират своя трансфер в нашето ежедневие. Видяхте, професор Них преди малко спомена вече за медицинските технологии. Има веб технологии, грид технологии и множество други. Образование, множество програми за обучаване на бъдещите учени и инженери и сътрудничество на над 110 националности, които са представени в ЦЕРН. ЦЕРН наистина се опитва да помогне за напредъка на нашето разбиране за Вселената. Защо имаме, например, фаворитизация на природата? Защо не наблюдаваме антиматерия около нас? Също професор Мних говори за програмата за антиматерия на ЦЕРН. Споменахме за откритието на Хиггс частицата и множество други въпроси, които тепърва предстоят да намерят своят отговор. Спрямо теорията, с която разполагаме в момента, смятаме, че от създаването на нашата Вселена са изминали около 13,7 милиарда години. И ЦЕРН всъщност се опитва да се върне назад във времето и да види как е изглеждала
нашата Вселена в тези първи мигове от нейното създаване? Как е изглеждала материя в тези първи мигове от създаването? И как правим това? Използваме огромен комплекс от ускорители. ЦЕРН разполага с верига от 45 км от линейни и кръгови ускорители, които се намират между Франция и Швейцария. Започваме с така наречения PS комплекс, SPS и отиваме в LHC, големият адронен колайдер, за който може би вече всички са чули. Той има обиколка от 27 км, 100 метра се намира подземната повърхност. Снопове от частици с най-високи енергийни нива обикалят. Като това може да кажем, че е и най-студеното място, което познаваме. Ние в момента се намираме на 100 метра над нашият ускорител, който работи при температура от 1,9 келвина. Това е почти абсолютната нула или минус 271 градуса Целзий. Това е и най-бързата писта на Вселената. Сноп от протони обикаля само за една секунда 27-километровия тунел за 11 245 пъти. И се движи с почти скоростта на светлината, 99,99999% от скоростта на светлината. А самите снопове имат сечение на диаметъра от 16 микрона, което е една трета от диаметъра на човешкият косъм. Можете да си представите с какви невероятни параметри трябва да се работят тези машини. Но ускорителите не са ни единствените машини, с които работим. Трябват ни детектори, за да може да запишем събитията и при сблъсъка на частиците в големите детектори на LHC се образуват нови частици и ние може да ги изследваме. И големите детектори на LHC, това са Atlas, CMS, широкоспектърните детектори, ALICE и LHCb. Благодарение на дейността на ускорителите и на детекторите, специално на CMS и Atlas, където ще се пренесем с вас след малко, през 2012 година беше доказано съществуването на Хиггс частицата и 2013 година беше заслужено дадена Нобеловата награда на Франсуа Еглет и Питър Хиггс. Споменахме, че има множество иновации и разработки от всяка една във всяка една инженерна област в ЦЕРН, модулни магнитни модули, съхраняване на антиматерия, така наречените капани за антиматерия, вакуумни инсталации, свръхпроводници, криогенни инсталации и много-много други. Вече споменах за това, че ЦЕРН е рожденото място на World Wide Web. В момента имаме множество разработки и използваме основно грид технологиите, за да може да се поемат данните, които излизат от детекторите в ЦЕРН и да бъдат обработено това и съхранено това огромно количество данни. Медицинските приложения, както казахме, също са едно от приложенията от технологиите на ЦЕРН с помощта на PET скенерите, които може да се намерят във всяка една модерна болница. Ние може да детектираме ракови клетки или пък да използваме ускорители за лекуване на ракови заболявания. Имаме множество образователни дейности в ЦЕРН, програми за студенти, за ученици, за учители. Много сме горди с българските учителски програми, които започнахме от 2008 година и до момента над 800 български учители са били на посещение в ЦЕРН. Освен това им изнасяме лекции, имат посещения на установки, за да може учителите да се върнат и да разкажат на учениците, да вдъхновят учениците за това, което ЦЕРН прави. Посещение на български ученици също започнахме от 2010 година да правим и до момента сме имали групи с ученици от около 4200 ученици, които са минали. Има множество програми, аз обръщам внимание специално на програмите за образование, тъй като знам, че в залата в момента ме гледат повече ученици и учители. Има така наречената Beamline for School състезание, където могат да участват отбори, мастер-класове по физика, други програми и множество материали, които може да намерите на уебсайта на ЦЕРН. Така че ЦЕРН наистина е и за вас. Само ще спомена още едно
интересно нещо, което ще се случи тази година в началото на октомври. Ще отвори врати така нареченият портал на науката в ЦЕРН или Science Gateway, който ще е изграден от множество експозиции. Ще има лаборатории, където ученици ще могат да влязат, да открият учения в тях. Ще има специфични science show, които ще се представят пред гостите на тази установка. С това завършвам много бързия преглед на мисиите на ЦЕРН и отново казвам, че ЦЕРН, това е организация, която търси отговори на фундаментални въпроси за Вселената, разширява предела на технологиите и подготвя утрешните учени, като обединява нации чрез наука. Много ви благодаря за вашето внимание, а сега ще се пренесем за една кратка виртуална обиколка на залата за управление. И съм много щастлива, че до мен. So I'm very happy to present to you that next to me is Bettina Mikulek, who is a senior. Извинявай, Леандър. You're still seeing your slides. Oh. Just stop sharing. Yes. Thank you very much. Okay, perfect. So hi, Bettina. Bettina is next to me. We are in the common CERN Accelerator Center. И това може да кажем, че е наистина и сърцето на ЦЕРН, но тук се управляват всички ускорители. So now Bettina, who is senior physicist and the head of the PS Accelerator operation, would tell us a little bit more what is happening in the CCC and what we can see around us. Yeah, a very warm welcome to Bulgaria and everybody connected, and for your thanks a lot for your interest in our science here. And I'm very happy to welcome you here in the core of the CERN accelerators. Actually, here in this room, we control all of the CERN accelerators. And well, we are building up on a lot of infrastructure from the last 60, 70 years here at CERN. And this means that we could build up on many accelerators that are actually connected in a chain to one after the other. So we start with a linear accelerator, and then we continue with synchrotrons, we call them. These are accelerators that can accelerate to always higher energies. So a smaller one, then the accelerators, they always get bigger until actually we reach the LHC. So we really send the particles that from one accelerator to the next, and through in their journey up to the collisions, they gain in energy. And every single accelerator also has a connected physics facility, or more than one physics facilities that you see here. Connected actually also for antiprotons here, neutron physics, and many other areas where physics is done at different levels of energies and for different applications. So we really try to use the CERN infrastructure to the most for many users here. And so here can you see please actually, yes, present to us what we can see, the operators who are currently in the room? Yes. So what we are looking at right now? Yes. So what you see here is the island of the lower energy part, and operators controlling the machine of LINAC 4 booster and the PS. And on the wall, you see also many screens that tell you immediately what the status of all the beams is for the different facilities. And when we move on, there is the next island where the larger accelerators are controlled. So the SPS island is the next one. So that has already 7 kilometers of circumference. And then when we move even further, we see the LHC island over there,
where beams are circulating right now in the two beam lines. Are now walking towards the LHC island, and Bettina can tell us briefly what is happening here. Yes, so they are having a very special run at the moment. We have beam in the two beam lines, and a special measurement is done in the experiments to actually calibrate the measure for something we call luminosity, that is a measurement for, let's say, how efficient the collisions happen. And this is a very special run today. So we have a lot of physicists here who are trying to perform these studies. So thank you very much. That was a great introduction to the place where we are, as we said, the heart really of CERN. And there are several questions that were as well sent. And if I may ask you from some of those. So we have a question from Joanna Doncheva, who said that LHC is the most powerful accelerator ever built. And would there be any danger while operating it with its excitation? Yes, it's actually a very nice question. The danger is for the material in the accelerator itself, because the accelerator itself is 100 meter underground. But what is dangerous is actually the stored energy of the beam, because when this beam, the energy of the beam corresponds to like 78 kilograms of TNT and can actually melt like 500 kilos of copper. And so what you have to understand is that the beam circulates in the machine almost at the speed of light with this energy. So we are not allowed to lose the beam in any location, because there would be just a hole in the accelerator. This is the danger. It's damage to the material. But this we really avoid by a very complex machine protection system that is based on hardware. It's a redundant system. We know at every moment in time where the beam actually is, and any small deviation of its orbit around the accelerator is caught, and then we can safely get rid of the beam without it damaging the machine. Thank you very much. We have another question which leads us to robotics. And the question is from Krasimir Radulov, who asked, does CERN use robots? And what type of robots could be useful to CERN and for the accelerators? Yes, I mean, there is robotics is a very also new, hot, well, relatively new, but hot subject. And at CERN, there's a group specializing on robotics, and we are actually using it on different parts in the machine. We are using it in the LHC. We have a kind of a train that can move through the tunnels to monitor, actually, to go to different places when we have a doubt if something goes wrong. But then also we construct small robots that can go through special doors between the machines to check, for example, if there are water leaks or other things. There's image recognition also connected to it. So artificial intelligence is now being incorporated in these robots. And so it's used for locations that are not easily accessible, or where if there is some danger related to to going there. Yes, yes. So we really have very good usage of the service robots that are monitoring for us the LHC tunnel, which is 100 meters underground. So another question that came from Nikola Alexandrov. Which project presented, or you think will present, the most challenges in front of CERN? I mean,
it's always the next project that has the most challenges. And one has to think back when the LHC was designed, we didn't have at the time the technologies ready to really make it work. So we are really always working at the forefront of the technologies. And at the moment, I mean, in a few years, we are planning to run the high luminosity LHC project. And there, one of the big challenges was the superconducting magnets, that we need a very strong magnetic field, even stronger than now for the LHC. And there, new materials are being used, let's say, for the superconducting magnets that have never been used before. And that was a huge challenge at the time. Or, for example, 100 meter long superconducting links with a guarantee, almost no, very little negligible energy dissipation. But then we have an even bigger project in our minds and being designed, the FCC project. And with 100 kilometer long tunnel underneath the earth. And there also one of the big challenges will be to take into account from the design, from the start of the design already, the energy question. So to save energy, to have a circular, economy thought on the production of all the materials that we are using. So this is really something that I see as one of the biggest challenges to take into account for a new accelerator. Thank you so much. That was great. It was really very, very interesting to learn about the future challenges of CERN and the technologies that CERN is right now working on and thinking about as well in the future. So with this, we will stop our transmission from the CCC and we will move to another place at CERN. С това ще приключим нашата малка кратка визита от залата за управление на ускорителите и ще отидем в CMS експеримента, където двама българи ще могат да ви разкажат повече за този експеримент. Благодаря ви много. Здравейте. Чуваме се? Окей. Значи... Дай, Ване, чуваме те, давай. Добре. Здравейте, аз съм Иван Глушков, част от екипа българи, които работят в ЦЕРН. И днес заедно с моя колега Иван, който ще ви заведе след малко на 100 метра под земята, се намираме на точка 5. Това е една от 7-те точки, където може да се влезе в LHC. И на тази точка е един от 4-те експеримента, едно от 4-те места, където сблъскваме частици в LHC. Това е експеримента, в който България има участие с мионни камери или с калориметри. Но първо нека да минем да видите как се влиза, какви са мерките за сигурност, които имаме, когато влизаме в тунела, когато влизаме във всяка една точка под земята, където имаме ускорители. Иване, само секунда, кажи какво имам зад гърба ти. Аз това ще го обясня, докато те се задолу. Окей. Така че, Золтан. Окей, докато... Да, колегите са готови. Are we on? Hello. Yes, you're on. You're on. I mean, okay. So, hello to everybody. We are just next to the service shaft. Иване, може на български. Иване, говорим на български, да. Окей. Добре. Това е сервизната шахта, до която ние ще се спуснем с асансьора. Отиваме към асансьора сега, за да видите как се влиза. Влизането става с биометрични данни. Първо трябва да имате дозиметър и след това се прави скен на ретината, който показва кой човек точно влиза. И това е процедурата реално. Това е арката, през която влизаме.
Сега ще изчакаме камерата да влезе също. И така вече се намираме в шахтата с асансьора. Това е основният асансьор, с който се влиза при CMS. Има три подземни нива. Днес ще посетим минус 2. Не може да влеземе в каверната, защото нямаме разрешение в момента. Но това, което наблюдавате в момента, е екрана на асансьора отпред, който показва дълбочината, където се намира асансьора. Вътре в асансьора ще ви покажем, пак има същия екран, който показва дълбочината. И така, влизаме в асансьора. Това е, ние отиваме на минус 2. И... Okay. Значи, това пред мен, което виждате тази площадка, всъщност е един огромен капак, под който се намира тунела, през който са спускани отделните части на този експеримент. А това, което виждате зад мене, е снимка на експеримента в реален размер. Значи, експериментът е 15 метра висок, 25 метра дълъг, и е всъщност една огромна камера, с която успяваме да всяко едно взаимодействие. Експериментът се състои от няколко различни системи, всяка от тях независима, но и в същия момент работеща заедно с всички останали системи, за да могат да измерят всички свойства на частиците, които се получават при взаимодействието на протоните. Първото важно нещо, което трябва да се спомене, че когато се сблъскват протони, не се сблъскват само два протона, а се сблъскват на десетки двойки протони. И от тези взаимодействия се получават стотици и хиляди частици, които могат и трябва да бъдат детектирани от тези детектори. Детекторът се състои от няколко важни части. Значи, от няколко важни части. Okay, so do we move downstairs or... Окей. Okay. So, ще минем при колегата долу да ви покажа долу под земята каква е, как изглежда сервизната каверна и след това ще се върнем обратно при мене. Ало, чуваме се вече предпът, да. Виждам екран. Това, което виждате, вече сме долу на минус 2. Това е сервизната шахта. Виждате как изглежда тунелчето от долу нагоре. Сега това залата, в която влизаме, е първата зала, в която пристига информацията след като излезе от каверната. Тук са основните електроники, първата компютърна обработка на информацията. Общо взето тук са шкафовете, с които се изкарва цялата информация от детекторите. Сега има много шкафове. Всеки експеримент си има собствена колона шкафове. И има шкафове за HCAL, за ECAL, има шкафове, които са за RPC, има шкафове, които са за GEM. Основно електрониката тук е оптическа, така че виждате как изглеждат нещата.
Тук е един от основните входове и изходи към експеримента. Бавно се придвижваме надолу. Това са последните колони с шкафове с електроника, като те са за джем. Тези, които в момента виждате, те са за RPC експеримента. Малко по-надолу е основната зала, през която се разпределят газовете. Има всички газове за експериментите, т.е. и за RPC, и за HCAL, и за GEM. Всичко се разпределя от тази зала. На горния етаж, но там не може да минеме, започват вече помпени инсталации, тръбно разпределение на всичките тръби, които са необходими за доставянето на газовете тук. Това е основната газова зала, която ви казах. Вътре не може да влеземе в момента, плюс това е много шумно там. Мога само да опитам да отворя, за да чуете. Това са основни сервизни помещения, които имаме тук. И това вече е основният коридор за влизане към един от основните коридори за влизане към CMS. Тук вече виждате арката, която води към експеримента. И в момента ние не може да преминеме, но тук вече ние сме достатъчно близко. Буквално една стена ни дели до каверната, така че може да ви покажем, че дори тук започва да има магнитно поле. Can you show the floor? If you see the lines on the floor, if I go here, the magnetic field is... както виждате, тук вече магнитното поле го няма. Това е разлика от само 2-3 метра и нещата се променят драстично. Обикновено, ако трябва да влизаме със специално разрешение, инструментите вътре, опитваме да имаме инструменти, които не са магнитни, защото иначе може да издърпа отворен ключ и става много опасно. Но виждате как магнитното поле става все по-силно. Сега поставяме още няколко. И тук вече магнитното поле почти го няма. Но въпреки това продължава да държи, но вече съвсем слабо не може да ги задържи. Вътре в каверната магнитното поле е много по-силно и може да издърпа инструменти, всичко трябва да е сложено на място. А ако искате, може да се доигълап. Благодаря много, Иване. Значи, за да може би трябва да обясним защо има магнитно поле в този експеримент, но затова накратко да ви кажа как детектираме частици. Значи, частиците, които се сблъскват, от тях се
получават частици, които са интересни, които искам да ги видим, Хиггс бозони и така нататък, но всички тези частици са много кратко живущи, така че това, което ние реално може да детектираме от тях, са продуктите от разпадите на тези частици. И тези частици трябва да живеят достатъчно дълго, за да могат да достигнат до нашия детектор. Когато те достигнат до детектора, те първо преминават през така наречените трекови детектори, които са вътре, като погледнете на тази картинка, жълтото, това са тракови детектори, които са много прецизни детектори. Идеята на тези детектори е да засекат точно траекторията, по която е минала частицата. Тази частица е поставена всички частици са поставени в силно магнитно поле, което е необходимо, за да може първо по посоката на закривяването на частицата да се определи какъв е нейният заряд и след това по кривината на закривяването да се определи какъв е нейният импулс. След като сме определили импулса на всяка една от тези частици, след това по своя път те продължават през следващия етап, които са калориметрите. Имаме два вида калориметри и двата служат за отчитане на енергията на частиците, като вътрешната част е електромагнитен калориметър, а външната част е адронен калориметър. Разликата между двете е, че първият електромагнитният калориметър засича енергията на частици, които са взаимодействат електромагнитно, а следващия адронния калориметър засича енергията на частиците, които на адроните, които са преминали свободно през електромагнитния калориметър. След което имаме магнита, който създава това огромно магнитно поле, което е необходимо за закривяване на частиците. И отвън, това, което виждате, червеното и бялото, това всъщност са мионните камери, които между другото част от тях са правени в България. И те служат за детектиране на единствените частици, които стигат до този етап на детектора, до това място на детектора, и това са мионите. Така че общо този целият експеримент служи за това да засечем всички частици, които са излезли от едно взаимодействие, като комбинацията от сигнали, които получаваме от отделните детектори, ни казват точно какви частици са се получили и съответно след това, като комбинираме тези частици, виждаме първоначалната частица, която нас не интересува, дали тя ще е Хиггс бозон или ще е нещо друго интересно. Естествено, не всеки път, когато се сблъскат два протона, се получава нещо интересно. Още повече броя на сблъсците е толкова голям, че количеството информация не може да се пренесе достатъчно бързо на повърхността, така че това, което трябва да направим още долу на самия експеримент, трябва данните да се изчистят. Огромна част, над 90-95% от данните се махат на това ниво от така наречения тригер. Какво означава тригер? Тригер е система, която решава много бързо кои събития трябва да се запишат и кои събития трябва да бъдат изхвърлени. По-голяма част от събитията, които се получават, не са интересни от гледна точка на физиката, защото това е физика, която вече ние знаем. Тази малка част, която ние записваме, успяваме да качим горе на повърхността на детектора, където има на всеки един от тези експерименти, има по една огромна компютърна ферма. Just to show them the archer. Има една огромна компютърна ферма, която тези събития ги взима и ги реконструира напълно, за да свали още повече броя на събития, които искаме да запишем постоянно в нашия компютърен център. И след това тези събития биват изпращани централно в нашия компютърен център и в компютърния игрица, с който след това последващо се обработват данните. Иван иска да ни покаже отново нещо. Да, здравейте, ние сме вече на повърхността. Може да ви покажем контролната зала за няколко минути, набързо, ако искате. Иван, е само секунда нещо да вметна. Това, което момчетата пропуснаха да кажат, е, че
този детектор има горе-долу 100 милиона канала информация, чете. Тоест, представете си, че това е една камера с 100 мегапиксела. Само, че камера снима всеки 25 наносекунди, което означава 40 милиона пъти в секунда. Това обяснява огромния поток информация, който ние получаваме от този детектор и защо трябва някакси да го ограничим, защото не можем цялата тази информация да запишем. Не знам дали обърнахте внимание, но в презентацията на Зори беше показана една цифра. 500 петабайта. Дали си давате сметка какво значи 500 петабайта е количеството информация, записано от експериментите в ЦЕРН до момента. Давай. Добре, да, шкафовете, които показахме долу, те са само началото. След това има цели етажи с компютри, които обработват информацията. Но една от най-важните стъпки за събирането на информацията е контролната зала всъщност. И това вече е контролната зала на CMS. Тук са разположени всички станции, с които се събира информацията и се контролира всичко, което се случва с детекторите. Ако има технически проблеми, тук веднага се събира информацията и се подава аларм. Това са главните управляващи станции. Виждате хората, които в момента са на сцена. И така изглеждат станциите. В момента повечето станции са празни, просто защото не се набира информация. Но когато има и набор на информация, повечето станции тук са запълнени. Това е частта, в която е отделена специално за отделните експерименти, т.е. CMS, RPC, CMS GEM, и CMS CSE детектори. И така изглежда контролната зала. Ако искате, може да се върнем към господин Гушков. Ами, здравейте отново. Да, аз мисля, че нашето време приключи, така че можем да продължаваме нататък с програмата. Да, благодаря много. Беше много изключително интересно това, което ни показахте и се надявам публиката в София да оценила тези кадри. А сега ще се пренесем към AMS. Един много интересен детектор, който не се намира в ЦЕРН, а е инсталиран на Международната космическа станция. И Росен Матев ще ни разкаже повече за този детектор. Здравейте, надявам се, че ме виждате и чувате добре. Значи, намирам се в сградата, която помещава контролната зала за този експеримент AMS, алфа-магнитен спектрометър. Значи, това е също така експеримент по физика на високите енергии, на елементарните частици, както CMS. Но понеже той е в космоса, нещата са малко по-различни там. Доста по-ограничени сме за това какво може да правим в космоса. Тук се намира контролния център. Ние сме в предверието, не може да влезем точно в контролния център, но той прилича доста на този на CMS. Ще погледнем през прозорците набързо. И може би набързо да ви покажа къде се помещава точно на космическата станция, къде се помещава експеримент AMS. Сега ще дойдем тук до един макет. Това е макет на космическата, Международната космическа станция. AMS се намира в дясната част на градата. То е нещо доста малко в сравнение с цялата станция. Тя е 100 метра широка. AMS е някъде тук, не знам дали ме виждате, и то е някъде около 5 метра така, в диаметър. Значи AMS е инсталиран 2011 година с последния полет на совалката Endeavour. Всъщност мисля, че даже това е предпоследния полет на совалка въобще.
Така че е хванала, кажи речи, последната възможност да се инсталира. И да, от тогава той набира данни. Той е там, значи той набира данни 24 часа всеки ден. И сега ще видим малко тук какво точно значи, защо сме в ЦЕРН и какво точно значи управлението. Значи тук това е позореца към контролната зала. Значи, тъй като 24 часа се набират данни и се оперира този експеримент, виждаме, че има постоянно хора, ден и нощ. Значи, тук виждаме хората, има списък на хората на смяна, денем, нощем. Има също така контролен център и в Азия, например, но той взима само част от дейностите. Основното е тук е, че този център е с постоянна връзка с НАСА и с центрите в НАСА. И той, когато наблюдава параметрите на детектора и когато има нужда от някакви команди и някакви настройки, това се прави от тук чрез НАСА. Значи, тук се наблюдават постоянно всякакви параметри от типа на температура на детектора. Значи, тъй като той е в космоса и Международната космическа станция се движи постоянно, тя обикаля с частота от час и половина Земята, температурата, на която е изложен този детектор, постоянно се променя. Тоест, заради това той е защитен от тези неблагоприятни условия с разни способи, радиатори. Има сложна система за охлаждане също така. И това всичкото нещо се наблюдава от тук и ако има нужда се то настройва. Може би около 100 команди се изпращат от тук към НАСА и до самия апарат в космоса всеки ден. Значи вариациите, може би интересна е вариацията на температурата. На това място са от минус 60 до плюс 80 градуса по Целзий, значи имате представа за какво става въпрос. А тези детектори са изключително чувствителни, тези детектори на елементарни частици като цяло са изключително чувствителни и трябва да се контролира много добре работните им температури и условия. И тук в рамките на 1 градус се поддържа температура на минус 20 градуса. Тук ако погледнете през прозореца се вижда броя космически лъчи, които са записани и детектирани от този апарат. Те са 222 милиарда, това от 2011 година до сега. Интересно е също, че този експеримент първоначално е бил плануван да оперира само 3 години, но в последствие, след като се е решил космическата станция да оперира по-дълго, също така живота на този експеримент е бил планиран по-дълъг и съответно се направят промени. Една интересна промена е, че магнитът, който гражда трекерната система, е бил плануван да бъде супер свръхпроводящ магнит, както в CMS, доста силно магнитно поле, но е изключително трудно да се оперира такъв магнит и живота му е кратък. В тези условия, така че са решили да заменят този магнит с постоянен магнит, който е по-тежък и много също така има доста по-низко магнитно поле. Може и магнитно поле е всъщност подобно на това, което Иван демонстрира с кламерите. И сега може да минем набързо да видим модел на този експеримент. И може би първо да видим така наречен event display. Тук виждаме с малко закъснение данните идват, набират се от експеримента, някъде 1 гигабайт секунда излиза от електрониката. Това се редуцира с компютри на място там горе до 1 мегабайт секунда и това се праща на Земята в НАСА. След това идва в ЦЕРН и се анализира. Тоест тук виждате забавянето, виждаме кога това събитие се е случило, малко по-малко от половин час по-рано от момента. И виждаме анализ на данните. Значи виждаме, че този апарат измерва заряда на частицата, която е минала масата, импулса. И така сега може да видим накрая един макет,
Значи този макет е в мащаб 1 към 3, с целият детектор е около 5 метра широк. И има принципа му на действие е много подобен на това, което Иван разказа за CMS. Има трекерна система в средата, оградена от магнит. Имаме станции за време на прилитане, които мерят. Имаме други детектори. Общо взето, може би са почти десетина системи различни, които измерват различни неща, различни свойства на частиците и заедно могат да определят заряда, масата, импулса на частиците. Ами общо взето това е значи физиката, която се разглежда тук. Общо взето търси се някакъв вид нова физика, обяснение на основните неща за Вселената, които не разбираме. Едното, което е защо в света има, в Вселената има само материя или това, което наблюдаваме. Защо, какво всъщност е тъмната материя. Значи знаем, че това, което свети, това, което виждаме, е само 5% от това, което знаем, че съществува по други способи. И едно от нещата, които този момент търси, е някакъв знак, някакви следи, оставени от тази тъмна материя, анихилацията и на практика. И това е също така, също е интересно, че това е единственото място, където може директно да се наблюдава като цяло състава на космическото лъчение, да се изучава каква е радиация, на каква радиация биха били изложени хората, които евентуално един ден ще отидат до Марс и как да бъде оптимизирано излагането на радиация. И това е от тук. Много благодаря, Росен. Беше много интересно разказано и показано всъщност за това, за AMS детектора, който беше направен в ЦЕРН. Видяхте залата за управление, а той самия се намира на Международната космическа станция. И сега искаме... So now I'm going to ask, invite Anna Godino, who is the head of the education, communication and outreach at CERN. Анна е ръководител на отдел в CERN за образование, комуникация и популяризиране на науката. Тя е визионер и креативен мислител. Анна има страст да накара хората да споделят чудесата на науката, процеса на изследване и силата му да трансформира живота като цяло. Анна е участвала в създаването на стратегическо сътрудничество с държавите членки на ЦЕРН, с лаборатории по физика на високите енергии и други изследователски звена по целия свят, за да насърчи интереса и подкрепата за ЦЕРН и неговите мисии. So thank you very much, Anna, for being with us today at this live connection with the Science Festival in Sofia. So could you please tell us a little bit more about the main challenges and what you and your colleagues in the education and science outreach are working on right now? Hello, Zuri. Thank you very much for the invitation. It's a pleasure to be here. We always have many projects that are ongoing at CERN in the group, and especially many projects around education, working with teachers and working with students. Our big project that's coming up and that will be opening in October is CERN Science Gateway. So CERN Science Gateway is going to be CERN's new education and outreach center. It is where we, many of our outreach activities and education activities are going to happen. There will be exhibitions, there will be education labs for schools, but also for families to come in and have an experience hands-on what we do at CERN. There will be science shows happening every day, and of course the guided tours of CERN will continue. So thank you very much for this introduction. And now, as I mentioned to you, there are questions that have been submitted by students who participated in a competition at this science festival. So I would like to ask you a question that came from Javier Bilbois. So the question is, Albert Einstein said that imagination is more important than knowledge.
what should be studied by the children today in order to have an education which develops and supports their imagination? Or if we transfer it into CERN context, how CERN develops the imagination of the children? Okay, thank you. That's a very good question. And the approach we have at CERN is to really, as much as possible, step away from the books, from book learning, and focus on hands-on experiments. So our education team develops activities that can be carried out in a laboratory, or some of them even at home, that are very much hands-on. It's about touching equipment, touching physics, if you like. And that we find, because there is a lot of research that says that that is the best way to learn, and to also start from the point of view of the learner, whether it's the students or their parents, their grandparents, from what they know, and help them to ask questions about the world around them, and then guide them on the discovery of answers to those questions. So it's being hands-on experiments and starting from the point of the learner, so that they bring their own experience and their own curiosity. Thank you very much. And a second question that came from Radoslav Tsonev. Have you thought about the option of children to participate in professional experiments at CERN, so that the children would feel part of this organization or part of something really big and inspiring? Actually, we do have a program that is close to that. It's called Beamline for Schools. It's a program, it's a competition actually for high school students. And so they team up, teams of high school students can propose an experiment to be carried out at one of CERN's beamlines. So this is like, it's real life science, because scientists, as you may know, the funding that they have is through competitive funding. So you have to write your idea down, how you're going to do your experiment. Others the same, and then the best proposal is chosen. So Beamline for Schools is very much like that. Then three proposals are chosen per year. Two of the teams then come to CERN and have the opportunity to carry out their experiment at a real CERN facility. So that is quite close to actually working on a real CERN experiment. For those who are not chosen, who cannot take part in Beamline for Schools, again, in our education labs, we do a lot of hands-on activities where we try to simulate or bring in some of the physics and some of the experiments that are done at CERN. And an important component about it happening at CERN is that many of these activities, and even in the Beamline for Schools competitions, there is very much a strong involvement of physicists and engineers working at CERN. And these, touching on the question of inspiration and sparking imagination, these scientists and engineers, they can be role models, and they can be sources of inspiration for the students. Thank you. Thank you very much, Anna, for all those explanations. And as most of the people who are the audience in Sofia are students and their teachers, I'm sure that they will be very interested to go to the CERN website and to discover more about the competitions that you mentioned. Yes. And thank you so much for this live connection. Thank you. And now I really have the great pleasure to introduce the Director for International Relations at CERN, Шарлот Варакули. Като първи директор за международни отношения на ЦЕРН от 2016 година насам, Шарлот Варакули ръководи консолидирането и укрепването на връзките между ЦЕРН с държавите членки, асоциираните членки и всички останали държави, с които ЦЕРН си сътрудничи. Тя оглавява изграждането на партньорства с международни организации и платформи и разширяването на образователните, комуникационните и информационните дейности, включително стартирането на програмата за възпитаници на ЦЕРН и проекта на CERN Science Gateway, или портал на науката. So, dear Charlotte, it is really a pleasure to introduce you to the audience at this live connection with Sofia. Thank you, Soria. It's a great pleasure to be here. Thank you so much to all of you for participating. Thank you so much for your interest in CERN. I know you've had already quite a rich
morning and you've had the opportunity to look what we do and also to engage with many other colleagues. And it's really a pleasure for me to thank you for your interest, for being part of this, to encourage you to continue and to answer any questions that you may have. Yes, thank you very much. We have one question that came specially for you, and it comes from Theodore. So the question is, what is CERN's role for the education and for the inspiration of the next generation of scientists and engineers? That's a very nice question, and I think it ties in very nicely also with what my colleague Anna was talking about previously. So education and training is really one of the core missions of CERN. You've already heard today that our missions are fundamental research, it's collaboration, it's also technology and innovation. And across all of that, CERN as an infrastructure is really an incredible training ground for the next generation of scientists in all areas and many, many other professions. And at any one point in time, we actually have about 4,500 young people working with us at different stages of education, from high school until bachelor's, master's, and postdoc level. So there's a really rich area, panoply, if you will, of programs. Anna spoke about some of them. We have programs for students, high school students. We have programs for high school teachers that are extremely valuable because the teachers go back and they take new methodologies with them to teach and bring science to the classroom. We have the Beamline for Schools competition that Anna spoke about. Across all of these, we really are looking for young people to come and get inspired. I think there's nothing more inspirational than fundamental research where you ask these big questions in terms of what is the universe made of, how has it developed over time? And I think that really inspires young people. And of course, we're now in the process of finalizing a new education and outreach center, the CERN Science Gateway, which will give many more options also for hands-on experiments, for visits, exhibitions, also live connections like the current one, I think is the type of interaction that we'd like to have in the Science Gateway. Prior to the pandemic, we had about 150,000 visitors on site every year. With the Science Gateway, we at least double that. We hope to go to about 500,000 people coming to visit every year. So the opportunities for engaging with CERN and for being inspired science will really enhance. But of course, we also need people to come and to be interested, which is why we're so happy with the connection today. This is an event that is enormously important to us. And you have also seen that many colleagues have taken part because it's really inspiring also for us to be part of this and to engage with the next generation of scientists. So we hope very much that you stay engaged and that you will also now be ambassadors for science and for CERN. Thank you. Thank you so much. And it was great to share the future plans of CERN for this new facility and the plans to have to increase the number of students and teachers coming to CERN. That would be fantastic news to all of those Bulgarian students who are asking to come and to visit us. So thank you. Thank you very much for your time. Thank you so much, Sori, and thank you to everybody who's been part of today, all the colleagues here at CERN, and of course, all of you in Sofia. So I will now give the word to Leander. Сега ще дам думата на Леандър, който е в залата. И ако има някакви въпроси към CMS или към AMS колеги, нещо специфично, което искате да попитате. Добре, то аз съм тук на ваше разположение. Давайте, сега е момент, ако искате да задавате въпроси. Имахме конкурс за въпроси. Имам малък проблем с микрофона, може би. Става въпрос за извличането на протоните за потока, който сблъсквате. Как става това нещо и изобщо механизма, по който става от материя на протон? Джета, вие или аз? Добра идея, ще отговоря.
Добре, историята е следната. Значи, вие видяхте, че това е една верига от ускорители, които са навързани един след друг. Действително всичко започва от една бутилка с водород, от която ние най-напред ускоряваме, т.е. между другото взимаме водород, което означава един протон и един електрон. В интерес на истината добавяме още един електрон, така че да стане отрицателен ион. Този отрицателен ион се ускорява през цялата верига от ускорители един след друг. Вие видяхте, че сноповете се въртат в тези ускорители, примерно в големия дронен колайдер. В него ние имаме два снопа. Ние в действителност не извеждаме сноповете от ускорителя. Правим следното нещо. Вътре най-напред снопотоните не са, така да се каже, разхвърлени по целия периметър на ускорителя, а са формирани в групички. В момента работим в режим на около 2800 групи във всеки един от тези снопове и вътре във всяка една група имаме порядъка на около 100 милиарда протона. Айде да кажем, ако трябва да бъдем точни, 180 милиарда протона. При което имаме 4 точки, в които ние фокусираме сноповете един срещу друг, така че те да се секат. И на всеки 25 наносекунди имаме пресичане на две групи от протони. В резултат на това пресичане имаме доста голямо количество протон-протонни взаимодействия, т.е. два протона се сблъсват. В резултат на този сблъсък се раждат множество всякакви други частици. Средно, в момента това, което наблюдаваме в този режим, който работи ускорителя, средно имаме от типа на около 60-70 взаимодействия при всяко едно притичане на двата снопа. И тази работа само че случи 30 милиона пъти в секунда. Така че имаме в крайна сметка огромно количество такива събития. Това е принципа, на който работят такива ускорители на среща снопа. Други въпроси? Аз бих могла да задам един от въпросите, които беше изпратен от ученици, ако искате, ако няма въпроси в залата. В момента не виждам, давай. Добре. Въпрос от Диляра. Какви биха били последствията за космологията, ако LHC успее да установи свойствата на материя? Еде пак, има ли някой мръклия да отговори? Добре, аз ще отговоря. Сега, значи, беше споменато вече в началото, че освен тази материя, която ние с вас сме направени, което означава протони, неутрони, електрони, атоми и така нататък, ние наблюдаваме, че в Вселената съществува материя, която ние наричаме тъмна. Причината да я наричаме тъмна се състои в това, че тя нито поглъща, нито излъчва светлина. Тази материя, ние знаем за нейното съществуване по нейното гравитационно взаимодействие. Основният въпрос, който си задаваме, в крайна сметка, е дали тя взаимодейства по някакъв начин с нашата материя. Ако взаимодейства, това ще е някакъв нов вид взаимодействие, което е много слабо. Това ние сме сигурни и този експеримент АМС, който ви беше показан, който е в космоса, както и CMS, Atlas, LHCb и ALICE, другите 4 експеримента на LHC, правят една от основните им задачи да се опитат да проверят дали тъмната материя не взаимодейства с нашата материя, ако взаимодейства, по какъв начин взаимодейства. Работата е там, че не искаме да разберем от какво е съставена тя, в момента ние не знаем. Имаме евентуално някакви хипотези, но не разполагаме с много малко информация от чисто гравитационните взаимодействия за нейните свойства. Така че критично важно е, значи, пак още нещо важно, за когато си говорим за космология, тази хубава материя, от която ние сме направени и която изучаваме, тя представлява горе-долу 5% от съдържимото на Вселената. Значи след това имаме около 20-няколко процента е тъмната материя, а останалата част от Вселената някакси е свързана с това, което ние наричаме тъмна енергия или това не енергията, която е отговорна за разширяването на Вселената.
Така че, както виждате, когато си говорим, можем ли да изучим свойствата и да разберем от какво е съставена една съществена част от съдържимото на Вселената, това е безкрайно важно. Безкрайно важно за космологичните модели, т.е. това са моделите, които се опитват да обяснят как се е родила Вселената, как се е развила, как е стигнала до този етап, който в момента наблюдаваме и евентуално какво е нейното бъдеще. Много благодаря. Има още един въпрос, ако няма други въпроси в залата, който бих могла да задам към Леандър. Въпросът е от Димитър Стоянов. Възможно ли е пътуване през времето? Така, този младеж беше точно преди малко тук, аз не знам, май излезна обаче. Това е наистина един хубав въпрос, който вълнува много хора и е много популярен покрай научната фантастика. Но ситуацията е следната. Значи, работата е там, че във физиката ние нямаме закон физически, който да забранява пътуване във времето. Какво означава да пътуваме? Нещо, че във физиката ние с времето боравим, то е равноправно на останалите три измерения пространствени, което означава, че ние можем включително така да се каже да обръщаме посоката на оста на времето. И в физиката ние това нещо го правим. Ние знаем, че света малко ли повече е инвариантен относно такова обръщане. Изследваме процеси, които ни дават информация за тази инвариантност. Сега къде е проблем обаче с машината на времето? Между другото, Гьодел, това е велик математик, доказва строго, че по принцип машина на времето може да бъде създадена. Проблема, ние казахме, физиката не ни пречи да създадем такава машина, тя не я забранява. Забранява и ни пречи нещо друго. За да направим машина на времето, трябва да се откажем от един много фундаментален принцип, принципа за причинност. Принципа за причинност казва нещо простичко, че следствието винаги е разположено в времето след причината за това следствие. Този принцип за причинност не е нещо, което следва от някъде. Това не е някакъв природен закон или нещо от сорта. Това е просто наше наблюдение. Просто ние досега не сме наблюдавали нещо различно от това. Така че ако се откажем от принципа на причинност, по принцип отговор е да, може да се направи машина на времето. А другия въпрос е, знаем ли как? Отговор е не. За сега не знаем как. Благодаря много. В момента има тук въпрос от залата. Добър ден! Да излезем извън рамката на сериозната физика. Приятно ми е, Зори, че те виждам от 2013 година. Тонка Иванова, Стара Загора. Благодаря за подаръците, които ми изпрати до Стара Загора чрез Гошо Бяндов. Над теб, в ляво, има доста бутилки. Моля за разяснение, какъв е повода тези бутилки да са там? Да, всъщност ще се изправя, за да може да видите на камерата на лаптопа ми. Аз се намирам в залата за управление, все още съм тук. И в момента камерата ми гледа към острова, така, откъдето се управлява LHC ускорителя. Но ако погледнем и към другите ускорители, също ще видим някои бутилки. Разбира се, тези към LHC са малко повече. Сега ще обясня защо имаме тук. Това са всъщност трофеите, които се пазят при всяко едно постижение на даден ускорител. Например, за първи път, когато пуснахме LHC ускорителя от 2008 година, имаше бутилки шампанско, които бяха отворени и тези бутилки шампанско са запазени като спомен за това събитие. И на етикетите, дори на бутилките, е написано за кое събитие и какво точно сме празнували в този момент. Когато имахме първи сблъсъци на частиците и първото операция, използване на LHC ускорителя, отново имаше такива шампанско отваряне на бутилки. Когато достигахме определени нива на енергията, започнахме първо
свързано с по-ниски енергии на частиците, които ускоряваме в на протоните. Постепенно стигнахме, спомням си, например, когато минахме 3 тера електрон волта и така нататък. Така че при всеки път, когато достигаме някакъв крайъгълен камък за нас, има отваряне на бутилки шампанско и са написани за какво точно са те. И аз също много се радвам да ви видя, всъщност да обясня на публиката, че вие сте един от учителите, които са били част от нашите програми за обучение на учители по физика, които започнахме от 2008 година. И след 3 седмици отново ще имаме програма за учители по физика тук в ЦЕРН. Български учители по физика. Благодаря, Зори. Други въпроси? Аз не виждам в момента. Може би последен въпрос тогава да задам, преди да приключим нашата връзка, който дойде от Виктория Димитрова. Въпросът е свързан с изкуствения интелект. Има ли опасност изкуственият интелект да заглуши творческото начало, иновативното мислене, човещината в нас? Може би Леандър или ако някой друг от колегите иска да отговори? Я Иван да започне като компютър, че я пък ще допълня. Ако иска, разбира се. Краткият отговор е не. Добре, давайте, професор. Давайте. Ами, значи, изкуственият интелект, първо, креативността на човешката креативност не може да се достигне от изкуственият интелект, и то поне не в такава степен. Значи, колко добър ви е изкуственият интелект, зависи от това какви ресурси имате, колко може да го обучавате, на какви данни го обучавате и така нататък. Но той фундаментални нови неща не може да измисли. Фундаменталните неща се измислят от хората. Това е краткият отговор. И вече, професор Литов, вие ако искате. Не, общо взето, този въпрос наистина е много хубав, ама трябва да почнем отдалече. В крайна сметка, изкуственият интелект е нещо, което се опитва, т.е. ние се опитваме да направим машини, които горе-долу работят по начина, по който работи мозъка ни. Значи, грубо казано, нашия мозък има 2 режима на работа и това сигурно всеки от вас го е забелязал, ако е направил някакво такова самонаблюдение. Единият режим е когато имаме такова, това, което се нарича рационално мислене, значи стъпка по стъпка, абсолютно железна логика, достигате до имате задачи и до някакъв отговор на тази задача. Значи това е нещо, което ние се опитваме да имплементираме в машините и го правим. И когато това се доближава в някаква форма до начина на мислене и възприемане на света, т.е. начина на работа на нашия мозък, казваме, добре, това е форма на изкуствен интелект. Окей. Само, че втория ни режим на работа, то е, задавате си някакъв въпрос и казвате, хоп, отговор е такъв. След което, ако се опитате да възстановите веригата, по която сте стигнали до това, че това отговор е такъв, е много трудно да се направи. Значи работа е там, че мозъка минава в съвършено различен режим и обикновено това е точно тази форма, която ние наричаме креативно мислене. Когато вие наистина правите някакви нови неща, връзки между понятия, които преди това са съществували. Е това нещо изкуственият интелект не го владее. Или поне ние не знаем как да го научим да прави нещо подобно за момента. В крайна сметка, дайте си, замислете се и трябва ясно да разбирате, че изкуственият интелект, той може да прави единствено и само това, на което вие сте го научили. Тук е много важен момент на обучението на тези машини, които ние наричаме сега изкуствен интелект. Така че до креативността човешка, ние не знам, може би някой ден, използвайки квантови компютри и квантови информационни технологии и така нататък, може би ще разбереме как се получава креативното мислене при хората, но и съответно да се опитаме да го въведем при машините, но едва ли това ще стане скоро.
Благодаря много на Иван и на Леандър за този отговор. Аз предлагам да приключим нашата връзка от ЦЕРН. Добре, благодаря. Аз искам тук да благодаря от името на хората в залата, на всички участници в това интересно пътуване в ЦЕРН. Надявам се, че е било интересно и за вас и сте научили нови неща и сте видели неща, които нямах друга да къде да ги видите, между впрочем. Но това е друг въпрос. Добре, благодаря на всички. И чао и хубав ден. Благодаря ви много. Благодаря ви за това, че ни гледахте през този час и половина и до нови срещи. Да, чувам се. Предстои ни кратка почивка и през това време ви приканвам да излезете навън, тъй като пилота Николай Каладжиев предстои да прилети на София Тех Парк. Той вече...